Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши. Имя Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земли хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должников нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Дойдете да се поклоним на Царе нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа Царе нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос нашия Цар и Бог. Благослави душу моя Господа, Господи Боже мой, Ти си дивно велик със слава и величие, си облечен, Ти си обличен със светлина, като с дреха простираш небесата като шатра, Ти градиш над водите Твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шестваш върху ветрени криле, Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители, Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки, покрил си я с бездна като с дреха. Води стоят на планините от Твоята заплага, те бягат от гласа на Твоя гръм, бърже отминават, възлизат по планини, слизат в долини на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат, да покрият земята, Ти прати извори в долините между планините, кад води поят всички полски зверове, дивите осли отоляват жаждата си, при тях обидават птици небесни, сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, за сплувете на Твоите дела се насища земята, Ти правиш да расте трева, за добитъка и злак, за полза на човека, за да произведеш и земята храна и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блести лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дървета да Господни, кедрите ливански, които Той насъди по тях, птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркалите, високите планини на сърните. Камените скали обежище на зайците, Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник, Ти простираш тъмата и става нощ, през нея ходят всички горски зверове, лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат на своите реговища. Човек отива по делата си, по своя работа до вечерта, колко са многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро. А това велико и пространно море, там има безбройни чуди, малки и големи животни, там плават кораби, там е он Левиатан, който си създал да играе в него. Всичките от Тебе чакат да им дадеш храната овърме. Даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо, скриваш лицето си, объркват се, отнимаш духа им, умират и пръста си се връщат. Пратиш духа си, създават си, ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, добре се до планините и те димят. Ще пее Господу през всичкия си живот. Ще пее на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа да изчезнат крещиците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя Господа, слънцето знае своя заник, Ти простираш тъмата и става нощ. Колко съм многобройни делата Ти, Господи, всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава на Тебе, Боже. Ти си нашето упование, Господи, слава на Тебе. Господи, към Тебе викам и заслушай ме, и слушай ме, Господи, Господи, към Тебе викам
готовим к Тебе и слушаем, Господи, да возлезе молитва Тоби, като сърцето ми към доми лукави за извиняване на грешни дела. Нека праведникът ме наказва, това е милост, това е най-добър елей, който няма да повреди главата ми. Към Тебе, Господи, викам, чуй ме, ако Ти, Господи, забелязваш беззаконията ни, кой ще устои, Господи, но в Тебе е прошка. Надявам се на Господа, надява се душата ми, на Неговото Слово се уповава. Богоблажени Илия, Ти си земетресението, а в тихия вятър, който древно сте просветли, седейки на четири конна колесница, удивен си полетя Господа, повече, отколкото стража утрото, много повече, отколкото
будто стряжа отрото. Раз. Пален от ревност към Бога, сионишко жил езическите жреци, с слово си задържал небето, да не праща дъжд на земята. И Елисей си изпълнил с двойна божествена благодат, давайки му това ето на метало, мъдри и лия. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Дойдете всички православни и вярващи, като се съберем днес пречестния храм на Богов вдъхновените пророци, с псалми да запеем стройна песен на Христа нашия Бог, който ки прослави извесели е и радост да възкликнем: радвай се, земен ангеле и небесни човече, вели радвай се, се почитани Елисе, който прие двойна благодат от Бога. Радвай се, те се топи заста, радвай те се топли заста, стъпници покровители и лекари на душите и телата на Христо любимите люди, избавете от всяко враж
Няма да има нито роса, нито дъжд, освен по моя дума. И биде слово Господне към него. Тръгни от тук, обърни се към изток и се скрии при поток Хорат, който е срещу Йордан. От този поток ще пиеш и на враните съм заповядал да те хранят там. И той отиде, стори според словото Господне, отиде и остана при поток Хорат, който е срещу Йордан. И враните му донасяха хляб и месо сутрин, хляб и месо вечер и пиеше от потока. След няколко време потокът пресъхна, понеже нямаше дъжд на земята и биде слово Господне към него. Стани, иди в Сарепта Сидонска и остани там. Аз заповядах там на една вдовица жена да те храни. И стана той да отиде в Сарепта, когато дойде при градските порти. Ето там една вдовица жена събира дърва. Той я повика и каза, дай ми малко вода и съд да пия. Тя отиде да вземе
а той завика след нея и каза: «Донес ми в ръце и къс хляб». Тя отговори: «Жив ми Господ, Бог твой! Нямам нищо печено, а имам само шепа брашно, в телвата и малко дървено масло в гърнето. И ето, аз ще събера 2-3 дръвца, ще отида и ще приготвя това за себе си и за сина си, ще изядем това и ще умрем». А Илия й рече: «Не бой се, върви и направи, което каза, но по-напред направи от това малка прясна пита за мене и ми донеси, а за себе си и сина си ще направиш после». Защото тъй говори Господ Бог Израилев: «Брашното в телвата няма да се свърши и дървеното масло в гърнето няма да намалее до оня ден, в който Господ ще даде дъжд на земята». Тя отиде и направи тъй, както и каза Илия. И храни се тя, и той, и домът ти няколко време. Брашното в делвата се не свързваше, и дървеното масло в гърнето не намаляваше по словото на Господа, което той изрече чрез Илия. След това разболя се синът на тая жена, домакинята, и болестта му беше тъй силна, че у него не остана дишане. Тогава тя рече на Илия: «Какво имаш ти с мене, човече Божий? Дошъл си да ми напомниш моите грехове и да умориш сина ми». А той и отговори: «Дай ми сина си». И го взе от ръцете й, отнесе го в горницата, дето живееше, и го сложи на леглото си. И викна към Господа и каза: «Господи, Боже мой, нима ти и на вдовицата, у която живея, ще направиш зло, като погубиш сина й?» И като се простря 3 пъти над момчето, извика към Господа и каза: «Господи, Боже мой, да се върне душата на това момче в него». И Господ чу гласа на Илия: «Върна душата на момчето в него», и то оживя. Илия взе момчето с него от горницата в дома, даде го на майка му и каза: «Гледай, син ти е жив». Тогава жената рече на Илия: «Сега так му узнах, че ти си човек Божий и че Слово Господне в твоите уста е истинско». И с третата книга Царства, чтение в уния дни, Илия намери Елисей, Сафатовия син, и той ореше с волове. И отиде при него Илия и хвърли върху му своя кожух. А Елисей остави воловете и се затече след Илия и му служеше. В онова време, когато Господ щеше да възнесе Илия на небето в вихрушка, Илия с Елисей идеше от Галгал. И каза Илия на Елисея: «Остани тук, защото Господ ме праща в Ветил». Но Елисей каза: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». И отидоха в Ветил. И излязоха при Елисея синовете пророчески, които бяха в Ветил, и му казаха: «Знаеш ли, че днес Господ ще възнесе твоя господар над главата ти?» Той отговори: «И аз зная, мълчете». И каза му Илия: «Елисее, остани тук, защото Господ ме праща в Ярихон». А той рече: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». И дойдоха в Ярихон. Тогава се приближиха до Елисея синовете пророчески, които бяха в Ярихон, и му казаха: «Знаеш ли, че днес Господ взима твоя господар и ще го възнесе над главата ти?» Той отговори: «И аз зная, мълчете». И каза му Илия: «Остани тук, защото Господ ме праща на Йордан». И той каза: «Жив Господ и жива ти душа, няма да те оставя». И тръгнаха двамата. 50 души от синовете пророчески тръгнаха и се спряха недалеч срещу тях.
а те двамата стояга при Йордан. И взе Илия кожуха си, сви го и удари с него по водата, и тя се раздели на тъй и на тъй. И преминаха двамата по сухо. Когато преминаха, Илия каза на Елисея: «Искай каквото желаеш да ти направя, преди да бъда взет от тебе». Елисей отговори: «Духът, който е в тебе, да бъде двойно върху мене». А той каза: «Мъчно нещо искаш. Ако видиш как ще бъда взет от тебе, тъй ще ти бъде. Ако ли не видиш, няма да бъде». Както вървяха и се разговаряха по пътя, изведнъж се яви огнена колесница и огнени коне, и ги раздвоиха един от други, и Илия се понесе във вихрушка към небето. А Елисей гледаше и извика: «Отче мой, отче мой, колесница на Израиля и негова конница!» И вече го не видя. И хвана дрехите си, да ги раздра на две, и вдигна той на Илия кожуха, който бе паднал от него, па се върна и се спря край брега на Йордан. Взе на Илия кожуха, който бе паднал от него, удари с него по водата и каза: «Де е Господ Бог Илиев?» Самият той и удари по водата, и тя се раздели на тъй и на тъй. И Елисей премина по сухо. И с третата книга Царства чтение: «Биде слово Господне към Илия. В третата година от царуването на Ахава, иди и се яви на Ахава, и аз ще дам дъжд на земята». Илия отиде да се яви на Ахава, а в Самария имаше голям глад. И Ахав повика Авдия, началника на двореца. Авдий пък беше човек твърде богобоязлив. Когато Иезавел изтребваше пророците Господни, Авдий взе 100 пророка и ги кри в пещери по 50 човека и ги храни с хляб и вода. И Ахав каза на Авдия: «Тръгни по земята, по всички водни извори и по всички потоци по земята, дано не и да намерим трева, за да си прехраним конете и мъските и да се не лишим от добитъка». И те разделиха помежду си земята, за да я обходят. Ахав тръгна отделно по един път, а Авдий тръгна отделно по друг път. Когато Авдий вървеше по пътя, ето, насреща му иде Илия. Той го позна, падна ничком и каза: «Ти ли си, господарю мой, Илия?» Он му отговори: «Аз съм, иди кажи на господаря си, Илия е тука». Той каза: «Какво съм виновен, че предаваш своя раб в ръцете на Ахава, за да ме убие? Жив Господ Бог твой! Няма нито един народ и царство, където да не е пращал господарят ми да те търси». И когато му казваха, че те няма, той вземаше клетва от онова царство и народ, че не са могли да те намерят. А ти сега казваш: «Иди кажи на господаря си, Илия е тук». Когато аз си отида от тебе, Дух Господен ще те отнесе, не зная къде. И ако отида да обадя на Ахава и той не те намери, ще ме убие. А рабът ти е богобоязлив от младини. Нима не е казано на моя господар какво аз направих, когато Иезавел избиваше господните пророци, как скривах в пещери 100 господни пророци по 50 души и ги хранех с хляб и вода. А ти сега казваш: «Иди кажи на твоя господар, Илия е тука, той ще ме убие». Тогава Илия каза: «Жив Господ Саваот, пред когото стоя, днес ще му се явя». Авди отиде да посрещне Ахава и да му обади. И Ахав отиде да посрещне Илия. Щом Ахав видя Илия, рече му: «Ти ли си, който смущаваш Израиля?» Илия му отговори:
не аз смущавам Израиля, а ти и бащиният ти дом, понеже презряхте Господните заповеди и вървите по валовите. Сега прати и събери при мене цял Израил на планина Кармил и 450-те ваалови пророци и 400-те дъбравни пророци, които се хранят от трапезата на Иезавел. И Ахав прати до всички Израилеви синове и събра всички пророци на планина Кармил. Тогава Илия пристъпи към целия народ и каза: още ли ще куцате на две колена? Ако Господ е Бог, вървете след Него. Ако ли Ваал, вървете след Него. А народът му не отговори нито дума. И рече Илия на народа: само аз останах пророк Господен, а Ваалови пророци има 450 души и 400 дъбравни пророци. Нека ни дадат две телета и нека си изберат едно теле и да го разсекат и положат върху дърва, но огън да не подклаждат. Аз пък ще приготвя другото теле и ще го положа върху дърва и огън няма да подклаждам. Тогава призовете вие името на вашия Бог, аз пък ще призова името на Господа, моя Бог. Оня Бог, който отговори чрез огън, Той е Бог. И целият народ отговори и каза: добре, нека бъде тъй. И рече Илия на Вааловите пророци: изберете си едно теле и го пригответе вие по-напред, понеже сте много, и призовете името на вашия Бог, но огън не подклаждайте. И те взеха телето, което им бе дадено, приготвиха го и призоваваха името на Ваала от утринта до пладне, думайки: Ваале, чуй ни! Ала нямаше ни глас, ни отговор, а те скачаха пред жертвеника, който бяха направили. Поплавна Илия, наченът да им се присмива, и казваше: викайте по-високо, защото той е Бог. Може би се е замислил, или е заед с нещо, или е на път, а може би и спи. Тъй ще се събуди. И те почнаха да викат високо и по обичая си да се бодат с ножове и копията, и че кръв течеше по тях. Плад не мина, а те все още вилнееха тъкмо до вечерното жертвоприношение. Але не се чу ни глас, ни отговор, нито слух. Тогава Илия, те свитец, рече на Вааловите пророци: сега се дръпнете вие, да и аз да извърша своето жертвоприношение. Те се дръпнаха и замълчаха. Тогава Илия, те свицът, рече на целия народ: приближете се до мене. И всичкият народ се приближи до него. Той въздигна пак срутения жертвеник Господен и взе Илия 12 камъка, тъкмо колкото са колената на синовете на Якова, комуто Господ бе казал тъй: Израил ще бъде твоето име. И се гради от тия камъни жертвеник в името на Господа и около жертвеника направи окоп, който побираше 2 сати зърна и тури дърва върху жертвеника. Разсече телето, положи го върху дървата и каза: напълнете 4 ведра вода и изливайте върху все изгарената жертва и дървата. И направиха тъй. После каза: повторете. И те повториха и рече: направете същото трети път. И те потретиха. И водата се разля около жертвен, а окопът се напълни с вода. Когато принасяха вечерната жертва, пророк Илия се приближи, извика към небето и каза: Господи Боже Авраамов, Исааков и Израилев, чуй ме, Господи, чуй ме днес в огъня. Нека познаят днес тия човеци, че ти един си Бог у Израиля и че аз съм твой раб и извърших всичко по твое слово. Чуй ме, Господи, чуй ме, нека познае той народ, че ти, Господи, си Бог и ти ще обърнеш сърцето им към себе си.
И огън Господен падна и пояде все съжение, дърва, камъни и пръст, и погълна водата, която беше в окопа. Като видя това, всичкият народ падна ничком и каза: Господ е Бог, Господ е Бог. Тогава Илия им рече: Хванете Вааловите пророци, та ни един от тях да се не скрие. Хванаха ги, а Илия ги отведе при потока Кисон и там ги изкла. Илия рече на Ахава: Иди яш и пий, защото се чува шум от дъжд. Ахав отиде да яде и да пие, а Илия се изкачи на връх Кармил. Наведе се към земята, тури лицето си между коленете и рече на слугата си: Иди и погледни към морето. Той отиде, погледна и рече: Нищо няма. Той каза: Направи това 7 пъти. На седмия път той каза: Ето от морето се подига малко облаче, колкото човешка длан. Той рече: Иди, кажи на Ахава, впрегни колесницата си и тръгвай да те не свари дъждът. И Господ му рече: Върни се по пътя си през пустинята в Дамаск и кога пристигнеш, помажи Азаила за цар на Сирия, а Иоя на Месиевия син помажи за цар над Израиля. Елисея пък Сафатовия син от Авео Мелоха помажи за пророк вместо себе си. Господи, помилуй. Господи, помилуй ни. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй ни. Господи, помилуй ни. Господи, помилуй ни. Господи, помилуй. Господи, помилуй ни. Сподоби ни, Господи, през тази вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже, на отците ни, хвално и прославено да имате ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта ти над нас, според както ти се уповаваме. Благословен си ти, Господи, научи ме на твоите наредби. Благословен си, владико, вразуми ме чрез твоите наредби. Благословен си ти, свети, просвети ме с твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изоставя, и на тебе подобава хвала, на тебе подобава пение. Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Господи, помилуй ни. Господи, помилуй ни. Подай ни, Господи, подай ни, Господи, подай ни, Господи. Подай, Господи, подай, Господи.
Пророчен проповедник.
от престола на величието и помагаш винаги на всеки болен. Слабен на всякъде проси очистване на души. Нине и призно и во веки веков, амин. Мојат Творец и Избавител Христос Господ пречиста, като се јави от Твојата отроба, обличајки се в мене, освободи Адама от първата клетва, затова все чиста, като Божия майка и дева. Наистина на теб пем непрестанно, радвай се, ангелски, радвай се, владичице, покровителка и заступница и спасение на душите ни. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичници и слава на Твой народ Израиля. Свети Божи, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Свети Божи, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Свети Божи, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ни. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. И сега и винаги, во веки векова ми, Пресвета Троице, помилвай ни. Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети и посети и изцери немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. И сега и винаги, и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята, на същини хляб дай ни днес. И прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Христовото пришествие, славният Илия, който изпрати на Елисея благодат от небето, болести премахва и прокажени очиства, за това на тебе.
Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. От вечност скритата и от ангелите непозната тайна, чрез Тебе, Богородице, се откри на живещите на земята. Бог въплотен в несливано съединение и заради нас доброволно приел кръст, чрез който възкреси първосъздадения и спаси от смърт душите ни. Утвърди Божие благочестивия и христолюби в българския народ, Светата православна вяра, православните християни и той е Свети храм. Увек века. Честнейшою героим и славнейшою без сравнение Серафим, без изтление Богослова рочую, сущую Богородицу тя величай. Амин. И Богу слава!